Здравейте, аз съм Зиги. Днеска съм малко притеснен, защото ще правя едно истинско интервю. Да. Здравей, Зиги! Здравейте, госпожо Ангелова. Радвам се да те видя. И аз се радвам да ви видя. Бихте ли се представили на нашите зрители с едно-две изречения? Да, казвам се Стела Ангелова и съм начален учител. Много често в класната стая използваме театрални техники и предполагам, че Зиги за това ме е поканил. Зиги, ти притеснен ли си? Да, притеснен съм. Коремчето ми се е свило на топка, устата ми е суха и си забравих всичките въпроси. О, Зиги, не се тревожи. Това се случва и при възрастните, и при децата. Наистина ли? Да, нарича се социална тревожност. Социална тревожност. Да, и много деца изпитват тази тревога и се страхуват. Страхуват се да излязат на дъската, страхуват се, че трябва да говорят пред класа, че трябва да прочетат дори текста от учебника. Но знаеш ли коя е добрата новина, Зики? Добрата новина е, че ние можем да помогнем на нашите ученици да не бъдат толкова срамежливи и да превъзмогнат тази социална тревожност. Това наистина е добра новина. Да, и то се случва неусетно под формата на игра. На игра? Как помагате на вашите деца да превъзмогнат това? Много често в класната стая използваме различни техники, които са част от театъра. Театрални упражнения, драматични ролеви игри, импровизации, загрявки, в които децата се включват и постепенно развиват своите умения да говорят пред публика, да се справят с тази тревожност. Даже ситуации, които са ни конфликтни и бихме искали да ги разрешим. Понякога с вълшебна пръчица връщаме времето назад, ги изиграваме отново. Така че в нашата стая се случват много вълшебства, Зики. Театърът не е ли още по-страшен, защото всички те гледат? Би могло. За децата в началото това изглежда като една игра. Игра. Да, в която се събираме в кръг. Започваме много леко с кратка загрявка за тялото, за гласа. Можем дори да повтаряме една и съща дума, която децата обичат. Например, думата спагети. Ти обичаш ли спагети? Спагети, да, спагети. Но да я казваме с различна емоция. Има деца, които в началото се срамуват да участват, но постепенно започват да се включват, всеки със своето темпо. Виждат, че няма нищо страшно, но всъщност те се учат как да общуват, как да проявяват емпатия, да разпознават чувствата на другите и своите, разбира се. Постепенно стават доста по-уверени. Това е смисълът на малките стъпки, Зики. Всичко се случва много постепенно. А какво е емпатия? Емпатията, Зиги, е умението да разпознаваш емоциите на другите. Аз мисля, че ти си много добър в това. Защото съм кукла. Да. Разбирам. В театъра има и кукли. Да, Зиги, точно като теб. И ние много често използваме куклите в нашите часове дори. Така децата се изразяват по-свободно. Това им помага, когато влязат в ролята на някоя кукла, например. Да. Познато ти е, защото и ти си много често гост в нашата класна стая. Да, аз обичам да играя с децата. Да, и много често те споделят дори тайни с теб или казват неща, които не биха казали с твоя помощ. И това им помага? Помага им да превъзмогнат тази тревожност, да видят, че няма нищо страшно и да запазят това усещане след като излязат от ролята. Това са умения, които ще им помогнат за цял живот. Умението да говориш пред публика, да работиш в екип, да намериш решение, да подкрепиш другите, да разпознаеш емоцията, да знаеш кога е момент да се включиш, да не се притесняваш, когато взимаш интервю. А театъра помага ли на срамежливите деца? Да, Зиги, театърът е много подходящ за срамежливите деца. Той им дава роля, в която те влизат и това им помага постепенно да се отпуснат и да станат по-уверени в представянето си. И когато излязат от ролята, да запазят това усещане. А как се променят децата след това?
Много често децата след това стават по-уверени, по-смели, имат голямо желание да участват. И най-важното е, разбират, че са част от едно голямо цяло и че винаги могат да бъдат подкрепени. Може би тогава се изгражда най-вече тази увереност в тях. Когато усетят, че няма да им се подиграят, че няма да станат смешни. А каква роля играе учителят? Учителят не е просто режисьор. Той е един вдъхновител за децата, който им осигурява една безопасна среда, в която могат да сгрешат, могат да опитат, не се страхуват от това и всъщност получават удовлетворение от целия процес. Най-важното е да насърчава, а не да критикува Зиги. Важното е да подкрепи. Всяка идея е важна, всяко дете е важно. Разбирам. Какви умения развиват тези техники от децата? Развиват комуникацията, развиват емоционалната интелигентност, развиват емпатията, работата в екип, увереност и разбира се точно това, за което си говорим, справянето с страха и тревожността. Да, това е много полезно. Хубаво е, когато тези умения се развият в ранна възраст, че те стават част от характера на детето. И остават за цял живот. Точно така. Остават за цял живот. Ще се радваме отново да ни гостуваш. Задължително. Да си погледна дали още нещо бях предвидил. Благодаря ви, че отговорихте на всички наши въпроси. За мен беше удоволствие си ти. Уважаеми зрители, това беше госпожа Стела Ангелова. Благодарим ви, че бяхте с нас. До нови срещи!